Световна премиера на всички произведения за два рояла от немския композитор Карл Райнеке представя в троен компакт диск клавирното дуо Аглика Генова Любен Димитров. С именитите български изпълнители, които концертират по целия свят, разговаряхме за това голямо музикално събитие. Ето какво споделиха те от дома си в Германия, специално за зрителите на предаването Линия култура. Определят Карл Райнеке като грациозен изпълнител на произведенията на Моцарт. Какво в творческата му биография обаче бихте вие откроили и добавили? Мисля, че на първо място трябва да започнем с това, че това е една много космополитна личност. В смисъл на думата, истински смисъл на думата, личност голяма, грандиозна, мога да използвам напълно тази дума, която се осъществила на Земята в най-различни посоки, жанрове и места на осъществяване на всякакви художествени идеи и талант и гении, бих добавила веднага, който Карл Райнеке притежава. Както вие споменавате точно, от пианото, от неговите клавирни солистични изяви през композиционната му колосална, грандиозна отново дейност до педагогическата и не на последно, може би дори на първо място след, като се спомене, че е бил солист, диригентския пулт. Като капелмайстор и главен диригент на Гиванхаус в продължение на 35 години в Лайпциг. Кои композитори са повлияли върху неговото творчество? Много са били, разбира се, и това е интересното именно в неговия жизнен път. Това са Шуман, това е Лист, Бранс, Менделсон съответно, въобще са всички тези колеги. Той е бил в изключително активен контакт, с много от тях е бил много близко сприятелен. На много от тях той е помогнал на практика техни първи произведения да бъдат премиери, да бъдат изпълнени в Лайпциг, в Гиванхаус, когато той е бил, между другото се нарича ерата Райнеке в Гиванхаус в историята, защото нито един музикален директор и директор въобще на тази институция в Лайпциг не е бил толкова дълго на този пост. 35 години, както Аглика каза. Във всичките тези години той обаче не е използвал този свой пост, както в днешно време, за съжаление, много често може да се срещне. В повечето случаи дори тези постове се използват повече за лични облаги. Обратното, той е използвал именно за да помага на своите колеги, за да изтъква тях и тяхната гениалност, техните постижения в творчески смисъл и за това дори сме чели много от писмата, които са били отправени към Райнеке. Едно от тях е просто сърцераздирателно откровение на Йоханес Брамс към Райнеке, който казва: без вашата, без твоята подкрепа, мой скъпи приятели, никога нямаше да мога да достигна до тази прекрасна премиера, която беше изпълнена в Гиванхаус на моята симфония. Тоест, той е използвал именно своето постижение, своето място и пост, за да подпомага своите колеги. Нещо, което в днешно време почти е немислимо. Да добавим още няколко штрихи към неговото музикално творчество. Към какви произведения гравитира то? Предимно към инструменталната музика ли? Не, точно това е странното и интересното, защото това са над 300 произведения, които са от инструментална музика, през опери, симфонии, изключително много вокални произведения, изключително голям акцент в неговото творчество също са произведенията за деца и младежи, подрастващото поколение. Той е на практика основателен на така наречените млади школи за млади изпълнители, такива каквито ние имахме едно време в България, като предварителна подготовка към музикалните училища, детска музикална школа. Той в Германия основава именно такива. Започва още от Кьон, където е бил в музикалното училище директор дълги години, след това в Лайпциг. А как се пресякоха вашите пътища с този композитор? Кога? Как го открихте и защо се заехте с този наистина грандиозен проект? С Райнеке, бих казала съвсем откровено, се срещнахме на един майсторски клас, който проведохме в Германия. И едно клавирно дуо по-млади от нас колеги изпълниха една творба на Райнеке, която така, естествено, че името и композитора беше вече за нас от голямо значение и много така голям респект в сърцата ни предизвикваше. Но когато чухме тази една единствена творба, изпълниха тези наши колеги, просто си казахме: вау, това е като някакво
някаква светкавица буквално ни освети и си казахме, това е едно име на небосклона музикалния, което определено изисква внимание. И дай да погледнем, когато дойде съответно този момент, споделихме идеята с Кьонското радио, с главния продуцент госпожа Андрея Чунки, която буквално възкликна при произнасянето на това име, което е вече далеч добре, все повече и повече представено на музикалния базар, в именно компакт дискови албуми на колеги, имам предвид камерна музика, триа, квартети, както Любен спомена в момента, дори се осъществяват всички симфонии на Райники, също от прекрасни оркестри на звукозаписната среда музикална. Така че тогава, като си произнесохме това име в Кьонското радио, като че ли всичко се роди и започнахме наистина така да провеждаме една логическа дейност и да търсим скритото съкровище, буквално казано, и достигнахме благодарение, имахме голямо щастие на, как да преведа от немски, на праправнука на Райники, който е жив, за щастие, на една средна възраст, доста активна в Лайпциг. Срещнахме се с него, споделихме тази идея и се оказа, че той от години събира този нотен материал и той съществува. Но не само с негова помощ, помощта на две колосални големи издателски къщи в Германия, се издобихме благодарение на тяхната помощ и реакция бърза до архиви, които бяха специално отпечатани за нашото дуо. И по този начин успяхме наистина да назовем този колосален, монолитен, както вече го наричат ваши колеги, проект Complete Works, т.е. всичките събрани съчинения за два роя. Истински интеграл. Да. А има ли неизпълнявани до сега в света негови произведения, на които вие правите премиера в този диск? Почти 90% от тези записи са. С изключение на това единствено произведение, вариациите на тема от Бах, Сарабанда от Бах, единствено това произведение е записано, всичко останало е ново. В тези, това са собствени преработки на композитора за две пиана, които той е направил. Някои от произведенията са преработки негови на оркестрови произведения, а други са абсолютно оригинални негови произведения, така че абсолютно всичко е, както казах, над 90% са Сипони, да, вариации не само върху Шуман, вариации върху Моцарт, вариации върху Глюк, включени вътре присъстващи теми на Бетовен, на Хайден, Моцарт споменахме вече, теми дори от връщайки не към 17-то столетие век, към древни известни френски песни, народни песни, които той просто възхвалява и развива до такъв апотеоз, какъвто човек може трудно да си представи без да е чул съответната музикална творба. Присъства много италиански фолклор. Това е в Германия го наричат, използвам думата Ортвюрмър, т.е. нещо, което гадиличка ухото, сърцето и душата. Може би ще бъде интересно за зрителите да знаете, имаме едно произведение, в което той дори събира 4 теми от 4 различни композитори и ги комбинира в едно произведение. Това са Бах, Моцарт, Хайн и Бетовен. Всичките 4 теми той ги обединява и просто постига нещо уникално, което в други композиции не сме срещали. Аз предлагам за кратко само да се потопим в музикалния свят на Карл Райнеке, като чуем един много кратък фрагмент от записа, който правите вие. И след това ще продължим нашето интервю. Ако може да се опише с думи, какъв музикален свят разкрива на слушателите с включените в диска произведения? Значи първо вярата в Бога, любовта към Бога. На второ място вярата и светлината, разбирането на човешката душа като нещо великолепно, нещо неповторимо, необяснимо. Мога да кажа. И на трето място любовта към децата. Защото децата, това е бъдещето на човешкия живот и на развитието на тази земя. И желанието най-вече чрез музиката, това е четвъртия момент, но трудно казвам, символично го казвам четвърти, че музиката е това изкуство, което прави човека човек. Прецедент ли е във вашата кариера издаването на троен диск?
Абсолютно. Да. Затова именно и сме толкова щастливи, защото, както може би слушателите знаят, имаме доста голяма дискография в тези вече 28 години, ще станат кариера като клавирно дуо. Записахме много компакт дискове, слава Богу, че е така много разнообразен репертуар, но наистина след двойните дискове, двойният диск на Рахманинов, който записахме през 2020 година и излезе през 2020 година, това е наистина нещо абсолютно ново за нас. Троен компакт диск, дори не бяхме съвсем наясно как точно ще излезе, в каква форма. Бяхме много, буквално като деца се радвахме, когато го хванахме за първи път в ръце и отворихме за първи път кавера. А разкажете ни за процеса на звукозаписа. Къде, кога беше правен той? Такива колосални проекти, които много внимание изискват, поне 4 дни на парче, че кажа, се записва. Общо значи Райник е осъществен само за 8 дни, като през тези 8 дни, веднага уточнявам, ние нямаме целия ден, цели 8 дни, а ние имаме буквално 4-5 часа максимум за звукозапис на ден. Защото другата половина от деня записва оркестъра на Кьонското радио, ВД Симфони Оркестър или съответно колегите от хора. Да не говоря, че също гостуват и квартети, и трия, и певци. Това е едно радио, което целият музикален свят се събира в един момент в него. И за да получиш дати и термини свободни в голямата звукозаписна зала, Grossen Design, на всичкото отгоре и концертите, които там се провеждат, е наистина въпрос на чест и го приемаме като голям подарък. А какви са отзивите вече на критиката и на слушателите след издаването на диска? Ами, самия факт, че буквално в рамките на 2-3 дни след като излезе диска, се качи на първите места на чартовете за класическа музика в Германия, просто това беше абсолютно недвусмислен знак за това как се възприема тази музика, което просто при цялото напрежение и при цялата, разбира се, радост, която беше свързана с излизането, достави още повече. Той е като мед за душата за нас, защото цялата тази музика, която е непозната за все още за слушателите, бива възприемана по този начин. Това означава, че ние с нещо сме допринесли тя да бъде достатъчно разбираема. Не сме я подправили по някакъв начин, който да я направи неразбираема за слушателите. И това ни прави изключително радостни и щастливи, защото наистина такива майстори, големи майстори, като Карл Райнеке, заслужават да бъдат слушани, заслужават да им се радва човек, защото музиката им вдъхва наистина нещо, което в много случаи, за съжаление, в нашото ежедневие, ние просто забравяме, че съществува като човешки плюсове, като човешка доброта, като качества, които малко в нашата ежедневие се избледняли. А тази музика ни връща отново към тях. За нас, общо взето, най-голямото признание, когато един журналист каже как е възможно тази музика до сега да не е била чувана по-често. Защо не е била свирена по-често? Това означава, че наистина сме постигнали нещо. В този смисъл, планирате ли да представите този диск в концерт на живо пред публика? Да, разбира се. Всичките ни наши импресарски агенции в момента работят именно по тази огромна задача и отговорност. Те изпитват всички към нас, именно и към Райник е най-вече тази огромна отговорност. 24-та година Райник е голям юбиляр. Той празнува 200 години от рождението си. Така че най-малкото тогава, най-късно тогава, вече имаме отправени покани от много големи концертни зали по света, където се надяваме всичко да няма проблеми с вируси, с болести по целия свят, всички хора да бъдат живи и здрави, да се радват на прекрасна музика и ние да можем да осъществим тези творчески планове. Да, и тъй като сме на прага на новата година, вие започвате с майсторски клас. Къде, кога ще бъде той? Първо, преди майсторския клас имаме да извирим някои концерти, включително и в Германия, в Радио Бремен. Това ще бъде, между другото, един много интересен рецитал, който ще включва и творба на Карл Райнеке, но не само. Ще представим и Рахманинов, ще представим и Дебюси. Тоест, всеки има по нещо в прекрасната публика да се зарадва и да чуе. И след тези концерти едва е майсторския клас, който е края на януари и е за соло и дуо пиано в манастира Михайлштайн. Това е една райска атмосфера за творчество, ден и нощ, само музика и тишина. Кога отново ще гостувате в България? Добър въпрос! Този въпрос вече трябва да бъде отправен това към е
българските институции, защото единствено от тях зависи кога ще влезем в, кога те ще влязат в контакт с нас, кога ще успеем да се договорим за съответните дати, кога има тази възможност. Добре, а на финала на нашия разговор да чуем вашето пожелание към нашите зрители, вашите почитатели и всички почитатели на класическата музика. Пожелавам от сърце, тъй като говорихме днес именно за Райнеке, ако може една частичка от неговото мислене и душа, които той е притежавал и които ни е оставил като някакво прекрасно наследство и най-вече използвам думата отново светлина, да обладае сърцата и душата на хората, да са готови да направят и за другия нещо. Подкрепям абсолютно Аглика, разбира се. Мисля, че мога да го изразя само с едно кратко изречение. Нека да останем човеци. Нека да бъде така. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Искрено се надявам да имаме възможността да направим интервю и на живо в България и предлагам да завършим отново с музиката на Карл Райнеке. Благодаря ви. Благодаря ви. Всичко добро.